Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играме GTA 5 онлайн. И играме някакъв дед матч, който е пит стоп, нямам си идея какъв е. Просто включих от телефона да търси, понеже абсурдно никой от кризото и от приятелите ми не влизаш абсурдно никой този път, за първ път. Ми случва абсурдно никой да не влезе. И затова просто в момента играя сам. Между другото искам да ви кажа защо вчера нямаше стрим, нямаше защото не бях у нас. И днес ще ви се реванширам, да, може да е вторник, но днес ще направя лайвстрим, който иска може да идва да гледа, започваме в 19.00 както винаги. И този пич за също взе мотор, няма идея. Беге монстра, той в принцип ми е открито май. Ел фак. Rest in peace, man. Пак ли ще си кери отбора, бе? Тук имаме ли всички оръжене? Нямаме. Добре. Let me fuck them, please. Гледа сега какво става. Гледа какво става. Само минаваме за тях и ги тушираме. Хоп. Лека по лека започва да отпадат. Един по един. Къде е тос? Не го виждам. О, фак. Ей, там има един. И тук има един. Мале, много са ми. Не, пич, не ме виждаш. Ле, тука направо ме разкартиха. Марме, нашите, защо никой не прави килове, what the fuck? Аз съм 5 кила, нашия отбор не е направил нито един, what? Какъв е ретарски отбор, бе? Ле, то направо ми изчупи джуката. Фак. Само аз съм направил кил. Мама мия. Тука ще се губи. Усещам. Пич, покажи се, бе. Ле. Аз направих няколко кила в началото и сега се охлабиха нещата. Както направих 5 кила, така и в момента не правя нищо. Трябва съм така постоянно. Пич, я му стави, бе. Ох. Пак. Един за един. Да, това ще го загубим много брутално. Освен ако аз не мина за тях и отново не ги изфакам. What? Ти се бати протота. Или се бати хаковете. Не ми се вяра да има хакери тука. Покажи се, де. Тос мотор не е нормален. Стига да е. Това ще стане sad face moment. Ама защо нашите не могат да убият никой? Съм направил 7 кила. БГ монстър е направил 4 и найс, и това беше. Това бе всичко. Приключваме курса до тука. Така. Браво бе, мен. Така, revenge kill. Пич, пази се. Това изобщо не го видях. Той просто се показа и ме уби. О, започва да ни спана за тях, супер. Ей са ще се видят зор тия. Да фак, не мога да го оцеля от тука. Седи на едно място. Взех молотов. Но да фак, аз не мога да ги оцеля от тука. О фак, главата ми се виждаше! Мале! Аз си мислех, че мога да игра дедматчове. Така се прави, пичове. Ох. Толкова злобно май не сме губили никога. Какво мислите? Така ли?
Ето тук ги направих. Тук ги направих на манджа с меродия. Охо-хо-хо-хо! Влизам в килстрик. Ето така се прави. 12 кила за 0 време. Ле-ле! Тук си направих най-големия килстрик ever. Ле-ле! I'm unstoppable! Да. И до тук ми беше unstoppable-а. Направих 15 кила сам! Това ако не е керен отбор. Аз ако бях от друг отбор, просто е нашия, нямаше да имат килове просто. Чакаме да ги направим една кайма. Е, пичове, ма замете и ви малко нещо направете, а? Ако не съм сърбиятки много заради алергията, хора. То малко дебино така в клиповете почти през цялото време аз си търкам носа, защото откачам. Деле. Той е някъде тука. Той е някъде зад мен. Няма да се получи мен, няма да се получи! Прате, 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 а така! Направих ви. Леле, сам ще ме направят много тъпо. Чайто, тука няма ли някъде да се мине? Леле, не го очаквах. Видях, че някой има на картата, обаче изведнъж изчезна и викам си. Човек къде се е махнал? О, боже, те от всякъде, бе, те от... Леле. Отидехме! Не мога да направя абсолютно нищо по въпроса. Те ни правят на нищо. Нашите си умират. Аз опитвам да направя нещо, но... Не знам откъде е! Обикте. Вау! I'm all hack. You know? Оу. Все пак това го превъзходжвам. 8 път съм го бил той 5 само. 21 кила. Леле, спокойно, ако бях от другия отбор, ги брахме на нищо. Нямаше даже и да ни се съпротивляват. Oh my fucking god! Кой го каза? Не успя да те пръсна. Поне се опитваме, хора. Важното е да се опитваш. Браво, че бяхте 2 мини, че той го убивах. Нещастен късмет. Пръснах ти черепчето. Да, може би сам играя. Но това е колективна игра, да фак. Е, помислих, че умря, бе. То знаеш, какво прави с колата, бе? За жалост, сам човек тука не може да спечели. Твърде много са. Колкото и да съм добър. Това трябва да съм с как за да ги направя на нищо. И то ще си личи. Не ме виждате, не ме виждате. You don't see me! Уху! Леле, някой отстрани. 69 кила. Мале. Охо, това най-накрая избухна. Аз отдавна го чаках да избухне. Къде отиде? Къде отиде? Охо, отзад ли ще ми се криш, а? Ти отзад ли ще ми се криш, а? Уаат! Това пиче господ. Той просто Америка му е always на главата ми. Не, не. Мама мия. Ах, как сърбино са. Дейлито на GTA провал днес. Нас няма какво да направят, те... Нашите буквално нищо не правят. Шанс. Ай как па такива някакви нереални отборни се паднаха? Да, от други отбор реално само двама играят, но са двама, не са един като мене тука, вълк единак, дето не мога да направя абсолютно нищо.
Да, аз правя някакви кил стрикове тук минимални, колкото да прикрия тъпото положение, дето е много зле. Правя някакви мизерни килчета, мъча се, но... За жалост това не е достатъчно. Е, виждате, това просто ме чакаше сега, аз нямаш какво да направя. Еми, GG. Постарах се. Objective failed. Run over and kill an enemy using a vehicle. Съжалявам. Хак. Сега ще разбереме. 110-ти ранг, hype man! Outwim. Значи това е напълно възможно, но сега се разбере. Dream Team, да, това до някъде е Dream Team, но сега ще видиме, че с пъти умрял, мале! Оу. Напълно възможно топ пич да играе с джойстик, от началото не съм гледал, но това е напълно възможно, така че AutoAim му да бъде наистина AutoAim, а не да го обвиняват в хак. Та хора, това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви е харесал, ако е така, харесайте го, оставете ми коментар и се абонирайте за моят канал, заради си всеки ден. Също така не забравяйте, че тази вечер започваме от 19:00 и ви чакам на стрима и чао-чао!